Така, сега, понеже казах, че няма как да мине номера без политика, колкото и деполитизирана система да е биткоин, практически това е чиста математика. Ние математиката не можем да я политизираме. Но неразбирането ни на това всъщност какво е биткоин, заблуждението, в което са ни вкарали казионните медии, заварената информационна система, която ползваме, до такава степен е замъглила съзнанието на хората, че те са спряли да разсъждават обективно. Сега, гледах господин Божков, който се оплакваше, че е в списъка Магнитски и Пеевски там бил в списъка Магнитски. Дай Боже, все повече български милионери да влезнат в списъка Магнитски. Дано повече, дано по-скоро. Защото е неизбежно тези хора всъщност да осъзнаят, че те са привилегировани да бъдат в списъка Магнитски, защото списъка Магнитски на практика изтласква тези, които знаят как се работи с пари, макар и да ги крадат някои от тях. Няма никакво значение. Те са част от тези можещите, които са успяли да се обогатят, макар и по незаконен начин, част от тях. Но в крайна сметка финансовата матрица не я интересува кой как се е обогатил. Финансовата матрица интересува тези, които знаят как се въртат парите и как те работят и как те създават добавена стойност. В този ред на мисли списъкът Магнитски всъщност се опитва да изкара от заварената финансова система можещите и да ги принуди да се ангажират да започнат да ползват биткоин. Защото, повярвайте ми, на елита, на банковия елит, на този, на господарите на света, нека така да си кажем, на тях им е пределно ясно какво е биткоин. Биткоин много отдавна е замислен, за да се пребори с този скам, в който всички ние дружно сме се вкарали, да печатаме пари на принтер и да се състезаваме на кой принтера му работи по-бързо, и на елита му е пределно ясно, че това не води до никъде. И всъщност измисленето на биткоин е решението на фундаменталния проблем, как и самия елит да си запази парите. Разберете го това нещо. Това ще стане по един много болезнен начин, защото тези, които не се ориентират на време, търпят безобразни загуби. И матрицата е така направена, че всъщност тези, които са потенциалните можещи, но са били ангажирани и са забравили да се интересуват от самите пари като технология, да бъдат умишлено изтласкани от самите закони, като им се забрани да имат банкови сметки. Така че аз предлагам господин Божков, господин Пеевски и дай Боже още други български милионери да хванат да зацепат, че всъщност на тях не им трябва банкова система. Тоест, господин Божков е математик, той е по-добре да излезе и да ни обясни какво е RSA и криптография, как да си направим частен ключ с зарчета и защо не ни е необходима банка. Защото хем ще бъде полезен за обществото, хем ще бъде полезен за себе си. Колкото повече хора бъдат изхвърлени от банковата система, по-богати хора изхвърлени от банковата система, толкова по-бързо тези богати хора ще стимулират и самата държава да помогне на другите невежи в държавата, как се използва биткоин, и по-бързо да навлезем в една система, в която парите поскъпват с времето, а не се обезценяват с времето, защото просто е глупаво да имаме пари, които се обезценяват с времето. Това, че до сега не сме имали тази технология, или да речем, може да кажем, че може би някой е имал и е знаел, но я е пускал. Все пак хубаво човек, който може да се обогатява, гледа да се обогатява до последно, не е от това да ти даде баницата, нали знаете. Въпросът е, че в момента вече има едно състезание, кой по-бързо ще навлезе в биткоин и ще се обогати като общност по-бързо. Така че, вместо да се плюят, според мен лично, тия хора, които са изхвърлени от банковата система, благодарение на този закон Магнитски, те просто трябва да се обединят и да започнем да изграждаме една нова инфраструктура за нашата държава, в която парите ни вече започват да струват нещо, а не са просто тоалетна хартия. Защото това е въпрос на време те да почнат да служат за тоалетна хартия, защото количеството хартия за произвеждане на хартиени пари ще се изравни с количеството хартия за произвеждане на тоалетна хартия. А когато започнат
да ни натикват дигиталното евро, аз там ще ви кажа какво да направим. Аз имам стратегия по този въпрос. Сега, другото, което е парадоксално за нашия свят, в който живеем, е, че, например, гледа го Мартин Карбовски, човекът бил изчислител в казармата. Добре, Мартин, ти си объркал професията. Значи, в епохата на биткоин, един изчислител трябва да е на първите редици на тези, които ще биткоинизират света. А ти дори не знаеш какво е. Мартине, върни се в математиката и как се смятат някои неща. Виж какво е хеш функция, как се изчислява. Бих казал, че ти можеш много да ни помогнеш, ако започнеш малко да изчисляваш в ефир някои неща, които се изчисляват от едни машини в момента. Те просто правят един баланс и една ревизия. Сметката е лесна, смята се двоично. За тебе това не би трябвало да е проблем. Това беше едно леко отклонение по темата. Част от въведението на този канал.